И какво става, пичове? Добре дошли в новото видео, в което ще измием моята клавиатура Дъки. Ще го направим с помощта на много вода, тъй като вчера на стрима без да искам залях клавиатурата с кола и въпреки че се опитах, разглобих я, измих кейкаповете, измих дъното на клавиатурата, в крайна сметка се оказа, че има супер много кола в свичовете. Това е много гадно. Между другото, в 1:30 през нощта от един приятел си купих клавиатура. Сега съм с Razer Black Widow ли беше? Chroma 2019 година. На перфектна цена ми я даде, може би, за втора употреба. Гледах клавиатурите и имах чувство, че сега си купувам Москвич и затова реших да си купа втора употреба. Като цяло единственото ми изискване беше да е механична, фул сайзова е, за разлика от 60% от Дъки, и клавиатурата изглежда мега голяма в сравнение с това нещо, още не мога да свикна, но както и да е. Искам да ви се извиня, че не е имало видеа, нямаше, просто защото бях болен, не беше COVID, правих си PCR, дори и в момента може да говоря малко на нос, но... Сори. Какво ще направим днес? Първо, ще махнем всеки един бутон от клавиатурата. Ще махнем бутоните, ще махнем платката, след което ще измием платката с вода. Много вода, топла, като ще се опитаме да изблъскаме колата, която е засъхнала в самите свичове. Ето, искам сега да ви направя туториал, вижте. Това са заляните бутони, а може да видите примерно Escape-а как реално действа. Той си работи перфектно и... Да я знам. Правим експеримент. Не правете това у дома, особено с клавиатури, които просто имат нужда от периодично почистване. Ако искате да видите как се почиства клавиатура без да се къпе, пишете долу, мога да направя един туториал, защото обичам да си държа нещата чисти. А сега да продължаваме с ваденето на кейкаповете. И така, мина тежката задача. Това, което видяхте да правя е... Първо махнахме кейкаповете, които са тук. След това развъртяхме 6-те болта, които държат реално платката за долната основа. И сега всичко е готово. Преминаваме към банята, където ще измиеме самата платка с четка, с гъба. И ще видим какво ще стане. Проблема е, че колата е вътре в свичовете. И вчера, когато се опитах да махна един свич, тъй като не съм компетентен, ето тук, камерата не мога да го фокусира, щупих единия свич и сега едно от копчетата не работи. За щастие, пробвах място, където не използвам контрол бутона, в дясно, най-долу, така че няма проблем. Задействаме се и отиваме към банята, за да видим как ще изперем клавиатурата. Не смея да пусна в пералната, ми е рисковано при центрофуга най-вече. Иначе може и да издържи, но тъй като това видео не е как да си щупя клавиатурата, ами е как да изпера, няма да си правим излишни експерименти, а отиваме към банята. Така, ето това е нашата четка, пичове.
Това е платката на клавиатурата. И колата е ето тук вътре в самите свичове. Сега ще мия, трябва да пазиме отзад спойките и реално няма да търкаме тук, защото тук нямаме нужда от почистване. Чистотата трябва да дойде вътре. Така че, не знам. Ставам малко душ гел и пускам топла вода. Не знам колко ме чувате сега от водата, затова просто ще търкам. Оставям я за около 10 минути да попие пяната в свичовете. Като след това взимам четката и започвам да търкам наново с топла вода, която също да влезе вътре в самия свич и да видим дали ще се промени нещо. И така, пичове. Минаха 15 минути. Предполагам се е накиснало добре и в момента свичовете не залепват изобщо, но е въпрос на време и по-скоро на дни да разберем дали няма да изгори дънната платка. Сега ще пусна топла вода и започваме да мием клавиатурата. И така, пичове, след цялата тази процедура ще оставим клавиатурата да съхне около 3-4 дни, дори може би и седмица, преди да я сглоби обратно, тъй като ме е изключително много страх да не изгори платката. Това няма как да стане, ако клавиатурата се включи в тока едва тогава, когато е напълно изсъхнала. И за да сме сигурни, че това е така, трябва да изчакаме доста време. Не забравяйте, че можете да видите дали изгорява или не, само единствено, ако ме последвате в моят YouTube канал. И също така резултатът ще го кача в Instagram, Бориславов Ф, долу линче в описанието към него. Последвайте ме, защото след 4 до 5 дни ще качим видео там, дали клавиатурата работи или не. Благодаря ви, че гледахте. Не правете това у дома, освен ако клавиатурата ви не става за нищо, както беше моята, защото с колата в свичовете тази клавиатура беше напълно неизползваема и трябваше да експериментирам с някакъв начин за почистване. Харесайте видеото и се абонирайте за канала. Не забравяйте много скоро поредицата с голфа, вкаране вече за боядисване, снимане и четвърти епизод, така че скоро започваме да ги качваме. Чао от мен и до следващото видео!